Здравейте хора, днес ви приготвя нещо, което ще заинтересува доста хората, които ще използват парфюм на Alexandrian Beauty. А това е новия специален материал, от който ще правим панда койните. Той е силиконово розов и сега ще го отворя за първи път пред вас. Мале хора, супер готини угаваеме. Махаме старата ролка, която сме изхабили. И понеже разбрах, че моят 3D принтер не принтира такъв материал, Георги ме свърза с един човек, който може да ми ги направи. Между другото, това видео съм почнала да го снимам преди месец и го довършвам чак сега. Но ето ги и угаваемите панда койни, които са супер готини. Не се притеснявайте, ако вашия панда койн има някакви власинки по него, това е защото така се принтирам. Не си мислете, че е дефектен, всичките са така. Само да кажа, че тези панда койни са лимитирани и има само 150 такива. Така че първите 150 човека, които си поръчат в момента от парфюмите на Alexandrian Beauty, ще има угаваем панда койн. Лимитирани са, защото материалът и самата им направа е доста скъпа. Така че побързайте да поръчате вашия парфюм от Alexandrian Beauty.